благодаря на Академията за мода, на професор Любомир Стойков и на всички, които са гласували за мен, за високата оценка, за признанието и за наградата. За мен е чест и привилегия да съм носител на този приз и то за втори път. Благодаря на семейството си и на всичките си приятели, защото искрено вярвам, че личността, която днес стои пред вас, не би била същата без тях и тяхната подкрепа. Вярвам, че е изключително важно да бъдем стилни, вярвам, че е изключително важно да бъдем елегантни, но си мисля, че е още по-важно тази елегантност да личи в поведението и в ценностите ни. Изминалата година беше изключително трудна и тя се отрази по един или друг начин на всеки един от нас и си мисля, че днес повече от всякога трябва да демонстрираме своя стил най-вече чрез ценностите, морала и поведението си и да бъдем добрият пример, защото само по този начин ще се съхраним като хора и като общество. Благодаря на всички, желая ви да бъдете здрави и да бъдете добрия пример. Мерси.